Здравейте хора! Днес ще играем Counter-Strike Global Offensive. И тъй като аз не съм Денис, което може би сте забелязали. Да, той е точно до мен и сега искам да кажа, че в миналото си видео на тази игра, той масно излага. Аз инсталирах Counter-Strike Global Offensive и сложих всичките скинове. Това е саундтрак, който аз сложих и Денис потвърди. Както видите, той съм потвърди. Да, сега ще играем обществен... Не, също не е телефон, тъй като ми... Нека... О, шит, ладно. Нека играем с ботове. Малко съм боен. Тихо. Аз съм про, обаче пак ще играя с... Аре, средни фотопис. И то на Dust 2. Обичам Dust 2, хора. Може би защото съм Silver Elite. А тази игра дори не е купена. Тя е изтеглена от Warzone. Ако не знаете как, просто... Ще му оставим линк в описанието. Ами ще оставим, Тотев. Естествено, че ще оставим. You idiots. Но, как... Може би... Значи, хора, аз, не Тотев, ще направим още едно видео, в което показвам как се инсталира играта. Точно по този начин. Ще му оставим линка просто, бе. Защото те не знаят как. И повечето от тях просто не се сещам, защото това е доста различно. И нали ти казах да мълчиш. Защо? Добре, ние с Тотев ще сложим линка в описанието на следващия клип, който ще е за инсталирането. И той ще дойде скоро. В смисъл, аз ще записам този клип на Тотев, защото той просто гледаше в PlayStation тройката си. Аз правих всичко. Хора, повярвайте ми, Silver Elite. Доверете се на Silver Elite като... Тоест аз не Тотев. Той е малък идиот. Не съм малък идиот, аз съм прогеймър. Не си прогеймър, бато! Изрод. Пич, ако ти си прогеймър, ти си трамвай. Ясно, трамвай си, добре. Не съм прогеймър. Добре, тъй като обичам да играя като терорист. Добре. Ооо, стенски кирове, бе, нека. И да, защото му звънят. Ооо, това да. О, не, там съм. Добре, дами и господа, както видите. И всъщност не видите. Не знам, обаче много искам да играя Дигъл, не съм играл много време. Шет. О, не, той си променил контролите. О, не. Добре. Това аз го играя, хора. Значи, искам да ви кажа, че Тотев няма никаква идея въобще как се играе тази игра. Той дори не знам дали въобще някой е играл освен сега. В смисъл, играе... Добре. Как беше, Тотев? Супер, добре. И... 3 кила. Трябва да снимаш само една игра, защото ако не успихме време се качва. Давай. Според мен са на бето. Според мен е бето. Аз съм искам бето, сериозно. Не съм по-малко да проиграм, например, Не, ще играем до края на рунда. И това е където. Чак по 14, чак по толкова малко. Всъщност не съм свикнал с контрола да играя. Защото ми е малко трудно да се съсредоточа по принцип използвам фето. Един бот. Дами и господа, оставате ни един бот. Защо? Защо ни оставате един бот? Какво сме ви направили? Но пък на мен, аз също имам канал в YouTube. Да се Христо Михайлов на английски. На български. Не дайте да. Дяволите, хора! Майка ви да е ба! Да, извинете, ядох. Ярост. Ярост. Имаме такива. Тотев в момента гледа като ужасен. Да, Тотев кажи нещо чисто. Да, ясно. Добре,
флашка. Аз не съм чак толкова добър, защото съм Silver Elite, но... Акаунта беше като преди няколко минути. Не, няколко минути, моля се. Абе, бате, какво? Спри да ми взимаш киловете. Какво правите, бе? Какво правите, бе, умни? Къде сте, бе? Къде ти да умни? Значи, вие те къде са? Бате. Да, то е не дей. Майка ти не... Добре. Но са ви, те водове ми взимат скиловете. Добре. О, не, чакай, забравих да пусна конзол. Горещи апцин. Да. Тъй като Тодор не разбира как се играе, който трябва, не? Уау. Не, бе. Кик. Да, бе, бот кик беше. Бум, нега. Добре, съжалявам, хора. Просто искам да съм сам. Знаете, алон. Бабе, бате. Какво се случва, бе? Тая игра бъгна ли? Нещо. Бот. City. Готово. Ние сме срещу 3 бота. Заповядаш още? Спах само много. Каква само една игра, брат? Ай, бате, какви са тези? Защо съм с играч? Ай. Кик. Не мога да кикна птито. Айде, ще играем с един шпапа. О май гад. Аре, лата ми, бе, мама ви деба. Опс. Още едно. Не мисля, че са ме чули. Мисля, че чуваме това. Защото не знае как се играе. Вярвайте ми. Бабти, брат. Please, let's go. Yay, niggas. Shit. Искам ти да си отидеш. Отиди си. Не. Он тут тъп бот. Вау! Добре, това беше най-бързия кил. Смисъл най-бързия ран. Ало Nation. Моля ви се. Да, хора. Искам да поговоря на това. Тодор е в бранша за записване малко повече от мен. Значи, че ти записваш повече. Имаш повече клипове и... Записваш повече време. Нито е. Но, тъй като намерих нова програма, мисля да започна да качвам. Razer Cortex, обаче тя е за бустане на игри. Просто.
Вау! Перфектен спот, дами и господа. О, магай! Защо? Искам да изчезне. Дами и господа, някой от вас може да се годнува, обаче. Вау! Нямам. Да, бе, батето! И да, дами и господа, това ще бъде епизода. Надявам се да ви е харесал и чао!